нека спомен люти от дни на позор, да висне кът облак в нашия кръвозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупенти окои и дирите стидни, повъртани още от хомота стар. Нека таз свобода да ни бъде дар! Нека! Но ние знаем, че в нашето недавно има нещо ново, свети нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди, защото там не иде на връх планината, що небето сини укрепи срамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история кът легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава забът. Ошибка! Три деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя ревът пристъпи! Ужасни! 12-ти път гастьорди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива, бури подир бури, рояк след рояк, Сулейман безумни, сочи върха пак и вика, търчете, там усараите! И ордите тръгват, свикове сърдити, и Аллах! Грамовно въздуха разпра, върхът отговаря с други вик, ура! И снов дъж куршуми, камъни и дърве, дружините наши оплискани с кърви, пушкат и отблъскат, без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи на нитати падат и мрът, идат като тигри, дягат като овци. И пак се завръщат българи, орловци, кът лъвове тичат по страшни редут, не сещат ни жага, ни жажда, ни труд, штурмът! Е отчаян! Отпорът е люд. Три дни вече се бият, а помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх. Кът шепа спартанци пред сганта на Ксеркса, талазите идат. Всичките на Штрекса, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно, млади опълченци, венчайте България с лаврови венци, на вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори! При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи, о геройски час. Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят, щикът се причупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрът, пред цяла вселена на тос славен ръд, с една смърт юнашка и с една победа. България! Цяла! Сега нази гледа, този връх висок е, тя ще ни съзре, ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече режи, има хекатомба, всяко дърво мече, всяко и камък бомба, всяко нещо удар,
всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха завчаска, като демони черни на черни рояк, катурят, струпанят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, в едно да се бият, живи и умрели. И въздуха цепят с демонски вик, боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес южд Балкана, щом буря завъща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век.